поредната история от завърналите се с Петя Кертикова, авторът ни среща с един от пионерите на стартъп културата у нас, Христо Нейчев. За една от реализираните си идеи, българинът печели и награда от Световната конференция за създатели на видеоигри в Сан-Франциско тази година. Защо след толкова години прекарани в Съединените щати, българинът решава да се прибере от дома? Вижте в следващия репортаж. И кандидатства в един и същ американски университет, но не го приемат. Успява от четвъртия опит. Школата е Вашингтон в щата Мисури. Зарича се, че или ще учи там, или никъде другаде. Тегли заем, за да плати образованието си и заминава. Пионер в стартъп културата у нас днес, Христо Нейчев е успешен предприемач. В 2007 заминах в щатите да уча. Бях решил, че или няма да уча изобщо магистратура, или ако ще уча някаква магистратура, искам да е в един от най-добрите университети в света. 4 години подред кандидатствах и се не ма приемаха. И на четвъртата ма приеха реално. Университетът Вашингтон е вторият в класацията на Wall Street Journal за магистратура по бизнес администрация. Беше доста скъпо образованието, но въпреки това реших да тегля кредит и да замина да го завърша това образование. Загърбва позицията ръководител продажби в голяма компания у нас и подгонва мечтата си. Самия пакет образование в чужбина плюс опит в голяма корпорация в чужбина е доста по-силен по-нататъка за кариерата си. И по тая причина останах в щатите и работих 3 години в централата на една компания, която произвежда лещи, най-големия производител на лещи за очила в света. И въпреки, че е доволен от работата си като продуктов менеджер, Христо решава да се върне в България. Първо, като ми дойде идеята, може би една година преди да се върна, така се консултирах с близки, роднини, приятели, нали, и всички казаха, ти си луд. Но мнението на околните не го отказва. И 2 години след началото на глобалната финансова криза, младият предприемач потегля към дома. Видях много, много нови възможности, много неща, които по света са направени, тук не са направени. И реално всъщност вместо недостатъците видях позитивите и още повече реално се мотивирах да си дойда. И в компаниите, в които съм работил, винаги съм гледал да започна работа по някакъв нов продукт. Нов продукт ще пуска компанията, нова услуга, нещо ново. Христо има зад гърба си 6 стартъпа, като последният продава преди седмици на американска компания. Платформа за комуникация и вътрешно колабориране на филмови студия и на гейминг студия. Има ли пазар за това у нас в България? Ами у нас по-скоро на български фирми го даваме безплатно даже софтуера, понеже в България първо, че има малко наброй студия, те са малки. Пазара ни е в цял свят. А най-важното условие, за да създадеш нещо свое? Да си намериш добър кофаундър, друг човек, с който заедно да разработвате стартапа, който има умения точно където на тебе са ти най-големите слабости. Където нищо не разбираш, нямаш умения, където ти е, той да ти пази гърба и ти да пазиш неговия гръб. Защото по този начин покривате 360 градуса от необходимите умения, които са ви необходими. Какво си добър ти? Аз съм добър в прилагането на лин методологии, в бизнес развитие, продажби, маркетинг, в общото в бизнес частта, също фандрейзинг, нали, намирането на финансиране. Лесно ли се намира финансиране за нещо подобно от тук в България? Достатъчно е, нали, минимума, който е необходим, е 2 души и една презентация. И реално, говорейки с различни акселератори по света, не е нужно само България, нали, човек може да погледне в Google топ 100 на най-активните акселератори в Европа и да кандидатства всичките 100. Правил е стартъп за разработване на архитектурни услуги в Съединените щати, а първият му опит е още през 2002 година. Първият стартъп, даже аз тогава не знаех, че е стартъп, нали? Още живеех във Варна, 2002 примерно, 2003. Имаше голям интерес на чужденци към имоти в България и с един приятел решихме да купуваме по-евтини имоти, малко да ги
стягаме и да ги продаваме. Тогава беше нещо ново, тогава на ни все още не се случваше, беше много рисково. А сега, след 6 осъществени проекта, Христо вече мисли и по седмата си идея. Изключително ентусиазиран да помагам на големите корпорации в България да мислят и да действат като предприемачи, т.е. да имат програми по вътрешно предприемачество. Това нещо го няма в България, пък го има в чужбина и много искам и в тая насока това да се развие. И предприемачеството се развива, и вътрешното предприемачество се развива ръка за ръка. Признава, че понякога удря на камък, защото хората се плашат от непознатото и неизвестното, от новите идеи като цяло. Но независимо от всичко... Най-щастлив се чувствам тук в България. На всички, които са в чужбина, искам да пожелая да научат колкото се може повече там и колко се може по-бързо да се върнат да го прилагат тук. България ги чака, убеден е Христо. Идеи има, нужни са хора, които да ги осъществят.